Здравейте, вие сте с младежкото предаване на телевизия СКАТ. Съгласен ли си? Аз се казвам Пело Кръстев. Вижте темите и гостите днес. Каква е младежката визия за развитие на България? Отговорите от Алекс Андонов от Консервативна България. След това, младите българи водят застоял живот. Защо? Коментар на Дима Тодорова, фитнес инструктор. И за финал, какво е ChatGPT? И защо предизвика фурор само за няколко седмици? Гост в студиото Васил Анастасов, разработчик и предприемач. И така, на нашата Viber линия вече е Алекс Андонов от младежката организация на Консервативна България. С него ще си поговорим за това всъщност готови ли са младите хора да се борят за консервативната идея. Здравей, как си? Здравей, Пело, добре съм. Да започнем с това всъщност. Каква е основната цел на младежката организация на Консервативна България? Всъщност тези идеи да достигат до младите хора. Ами, по принцип, една нация, за да съществува, трябва да се запазят нейните традиции, понеже това ги обединява. Традициите, езикът, религиозните обичаи. А в днешно време се наблюдава как все повече млади хора изобщо си нямат и на представа какво се случва, как трябва да се обличат на празници, какви танци, хора. И нашата идея е всъщност да може да достигнем до все повече хора всичките тези традиции, които трябва да спазваме, защото иначе ще се загубим като една държава. Така е, но всъщност вълнуват ли се, знаят ли ги тези неща от твоя кръг от хора? Успяваш ли да, ако тези, които не се интересуват от тези неща, да им ги обясняваш и да го палиш патриотизма дори в тях? Да, да. Работил съм с доста хора. Моя окръг по принцип са интелигентни хора, които знаят нещата. И такива, които не разбират, ние се опитваме да достигнем до тях, да им обясним, показваме им интересните неща, не само да гледат американските и други празници, за да може да разберат, че и нашите също са интересни и могат да се радват да празнуваме заедно. Интересуват ли се младите хора от политика? В повечето случаи не. Защо? Повечето млади хора не разбират изобщо за какво става на въпрос. И те не разбират как трябва да се управлява една държава, нищо още с политиката. Повечето странят от нея. Защо са така аполитични, според теб? Може би заради положението в момента. Всичко това, което се случва с тези избори, които се повтарят още и още. Даже много хора се отказват вече да гласуват. Но това също е тяхно право. Ако не гласуват, после нямат право да се оплакват. Ако виждаме това нещо, особено в младите хора, на това, че се оплакват, непрекъснато казват, че няма бъдеще в България, искат да отидат да живеят в чужбина, това не е правилно. Еми не е правилно, ама... Да какво се дължи това нещо? Най-вероятно на неразбирането. Може би трябва да има някакъв предмет в училищата, който да обяснява на самите ученици от млада възраст точно как стоят нещата в самата държава. Uh-huh. Да се знае коя длъжност какво изпълнява, а не да се говорят безсмислици. Ти защо стана част от младежката организация Консервативна България? Какво видя в тази идея? Ами аз в принцип съм патриот човек. Аз обичам моята държава. И искам да си бъдем един обединен народ. Обаче в момента се наблюдава това нещо как никой не подкрепя никого. Хората се отдръпват едни от други. А това не е хубаво. Uh-huh. Няма го един от... Как можеш да бъдат обединени от една кауза? Ами, точно когато разбират всичко за какво става въпрос, да им стигне до главата, че няма как без да се спазват обичаите, трябва да се направи една голяма група от хора, просто малко по малко да се разраства и да се коментират тези неща. Най-важното е да се коментира. Ако не се говори помежду си, няма как да се разбере. Успяваш ли да си... Какви са основните теми, които
говориш и обсъждаш с твоите, така, твоя кръг от хора, те запознати ли са с консервативните идеи? Да, запознати са. И на повечето хора им харесва това нещо, защото всеки един българин, нали, е горд да се нарече такъв, понеже знаем, имаме много голяма история. И всеки, може би, като почнем да коментираме тези неща, осъзнава как може да се изгубим накрая, като една нация, която е имала много голяма история. Просто много голяма. И си е плащащо. Ти какво виждаш в младите хора? Какво е това, което трябва да се промени в тяхното мислене? Аз виждам несигурност. Повечето млади хора не знаят какво да правят въобще с живота си. Стигат до една възраст, да кажем 18-19 години, трябва да решават вече какво да правят, защото завършват училище и после не знаят въобще какво да учат, дали да учат. А защо едни неоправни хора. Защо са толкова несигурни? Защо стават на 18 годишна възраст, не знаят какво трябва да направят, за да продължат живота си? Така живеят един повърхностен живот на това, просто да има купони, да ходят, да си губят времето някъде, вместо да направят нещо за себе си от по-ранна възраст, от младежка възраст, защото тогава човек така се изгражда, интересите му и става такъв какъвто е. Ами най-вероятно всичко това идва от самите родители, защото един родител гледа да на детето му да е добре и по този начин той му дава доходи за всякакви неща, без значение какви са понякога, и това не е добре, защото не се замислят. И когато един младеж започне от ранни години да получава доходи от родители си, да ходи наляво надясно, дай ми за едно кафе пари, за това, онова, и просто почваш да разчиташ на родителите си, а не на себе си. А пък в училищата не се обясняват много работи, които просто практичната част. И когато стигнеш 12-ти клас, ти си учил много неща и накрая не знаеш кое е най-много ти харесва, защото не е натиснато на там. Може би от по-ранни години трябва да се разбира какво точно искаш да правиш с живота си, за да можеш да започнеш да го учиш, а не в един момент да учиш в университет и ти да не знаеш въобще за какво стана въпрос. Има едни такива повърхностни оценки, завършват с петици, шестици, влизат на всякъде и после там изпадат много бързо. Не знаят какво се случва, не могат да влизат в ритъм. Като човек, който и аз и ти сме били близко до образователната система в България, какво е това, което трябва да се промени? Практиката. Практиката трябва да бъде повече според мен. Аз в момента изучавам ветеринарна медицина и виждам, че просто има нужда от повече работа, защото теорията е много важна част, обаче без практиката няма как да се случи всичко. И това и трябва да се показва, да се вижда от хората, да се докосват повече до тези неща, които правят. Добре, вървим към финала нашия разговор. Твоето послание към хората, които те гледат, с това, което правиш, какви са нещата, които трябва да разберат? Ами трябва да разберат, че в един момент от живота просто всичко остава в техни ръце и трябва да се научат да се оправят сами и да ценят това, което имат. Най-важно е да се цени това, което имаш и да си правиш правилна преценка за себе си. Да знаеш какво можеш. Добре, много ти благодаря за този разговор. Пожелавам ти успех. Александър Андонов от Младежката организация на Консервативна България в предаването Съгласен ли си по телевизия СКАТ. А ние сега отиваме към рекламите и след това продължаваме.